Здравейте, Неян, това е Неян. И защо е Неян? Вече знаем какво е Неян, а именно No Edits Allowed Nation. Или с други думи, не мога да обработвам тези видеа, като ги качвам. Но защо ги правя е друг въпрос, над който мисля, че трябва да поговорим. Общо взето искам да става дискусия. Искам да спомена моето мнение или частица от него, тъй като видеята не са достатъчно дълги, по даден въпрос и другите хора да ми споделят тяхното мнение и оттам да стане някакъв вид дискусия като цяло. Реално все още не съм свикнал изцяло с този формат и експериментирам и постоянно се опитвам да надграждам и да правя някакви нови неща. Нали, имам супер много идеи относно супер много неща, но не знам, просто не се чувствам комфортно все още. Но да, все пак се надявам да са ви харесвали видеята до сега и да продължават да ви харесват. Имате ми имейла noeditsaloudnation, нали, сложил съм го в описанието. Пишете ми имейли, нека да става дискусия. И да, чао!